Ще започнем с представянето на група Крип от най-популярното лице Росен, който неведнъж се е изявявал и пред нашата камера и по принцип пред публика. Да кажеш от кога е групата основана и членовете да представиш? Ами групата е от началото на юни месец. Първо репетирахме в Младежка, обаче след това се изместихме в една къща да репетираме и това е от 2 месеца долу-горе, 3. Да представиш колегите. Аз съм Росен, вокалиста на групата. Той е Александър, сол китара. Това е Станислав, ритъм китара и също бек вокали. И Светлю е басиста и едно момиче Татяна, което свири на барабани в нашата група. Тя също е позната на аудиторията. А каква музика свирите? Ами метал. Основно. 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 Как го решихте ли, всички сте фенове на този стил? Всички сме фенове, да. И общо, нали, решихме да свирим метал, защото ни харесва, нали. Искаме да правим. И на коя група искате да подражавате или искате да изградите свой облик? Ми, своя облик искаме. А в момента главно какво свирите? Парчета, предполагам, на някои популярни групи? Металика доста свирим. Сега ще правим на Пантера. Също така работим по авторско парче, което би трябвало сега в септември да го представим. На български или на английски? На английски. Текста на кого е? Текста е на Татяна, барабанистката. Тя по принцип знаем, че пише текстове. Предполагам, че се е изправила и този път. А къде сте се представили до момента пред публика? Ами до момента само на 19 юли имаше концерт. И това ни беше първия концерт заедно. Сега на фестивала ще ви бъде второто или ще имате и други излизания на сцена, да, преди това? Ще ни бъде втория концерт, а октомври месец също ще имаме концерт на един мотосъбор.